Добре, да чуем и последното мнение от Гирена. Той е на Илян Костов, който днес записа дебют като титуляр в FBET Лига, така че думата е негова. Дебютанта днес в състава на гостите от Благоевград Илян Костов ще сподели своето мнение и виждане за поражението днес на неговия тим Пирин с минималното 0 на 1 от Левските. Първо поздравление, дебют като титуляр от първата минута в FBET Лига. Да започнем от там. Това е един момент, който ще помниш дълго, вероятно. Така какво е чувството? Да, чувството е уникално. Първо искам да благодаря на старшите треньора, на спортно-техническото ръководство, на всички опитни футболисти, които ме напъсаха и помагаха през цялата седмица. За това трудно гостуване. Каква бе причината генерално Пирин днес да изгуби, защото на моменти вероятно и с доза късмет оцеляхте през първото по време, доста по-добре се чувствахте през втората част. Контузията на Петър Занев ли наклони везните толкова силно в полза на Левски, за да стигна до така търсения гол? Може би да, той доста помага отзад на пътствани, просто липса на шанса. Вероятно място като това да направиш твой дебют на стадион Георги Спарухов е малко по-деликатно, малко по-трудно, така как протекоха последните часове преди началото на срещата за теб. Вероятно много подкрепа, която си получил и от опитните в състава на Пирин. Да, искам да благодаря на абсолютно всички събраканите, които ми помагаха през цялата седмица и до последните минути. Каква е ролята на хора като Петър Занев, редом до когото стартира днес Александър Дюгеров, хора, които днес не успяха да играят, но все пак са част от отбора, като Николай Бодуров, Попев? Чувствате ме уникално. Помагат ми много и чувствам много добре до тях. От тук насетне, какво трябва да направи Пирин, за да стигне до така търсената първа победа в шампионата? Къде според теб трябва да се подобрите след броени дни? Предстои нова трудна визита край морето. Не съм аз човек, който казвам къде трябва спомене. Пирин, просто ние ще излизаме всеки матч с победа и ще играем с пирински дух. Благодарности, бъди здрав. Ще бъде със сигурност трудно на Пирин край морето, но пък стана въпрос и в досегашния разговор с Емил Спасов, че все пак от някъде трябва да се започне. Господин Спасов,